Dobro večer. Gledate vesti televizije Caribrod za 23. mart. Na početku vesti dana. Sutra od 10 sati zaseda Skupština opštine Dimitrovgrad na dnevnom redu i rebalans budžeta. U osnovnoj školi Hristo Botev sve spremno za probni završni ispit za osmake koji će biti održan sutra i u subotu. Sofijsko narodno pozorište Ivan Vazov na Dimitrovgradskoj sceni izvelo predstavu O ti koje god da si. Od sutra do nedelje Dimitrovgrad domaćin međunarodnog šakovskog turnira u organizaciji šakovskog kluba Caribrod i još dva kluba iz Bugarske i Pirota. U Dimitrovgradu u petak sunčano i toplo, temperatura do 22 stepena. Za sutra je zakazana redovna sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad sa 24 tačke dnevnog reda. Tim povodom danas je konferenciju za novinare održao predsjednik lokalnog parlamenta Zoran Đurov. Pred odbornicima će se naći odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Dimitrovgrad za ovu godinu i predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije, rekonstrukcije i izgradnje deonice državnog puta 2. A reda broj 223 na teritoriji opštine Dimitrovgrad Zvonce Poganovo. Na dnevnom redu su, pored ostalog, izveštaj o radu opštinske uprave opštine Dimitrovgrad za 2022. godinu, kao izveštaj o radu i finansijski izveštaj korisnika budžeta, istorijskog arhiva u Pirotu i javnog komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot. Predsednik Skupštine opštine Zoran Đurov je objasnio koji su razlozi za rebalans budžeta i obrazložio potrebu izrade plana detaljne regulacije za put Zvonce Poganovo. Ukupan iznos budžeta opštine za 2023. godinu ovim rebalansom biće povećan za 7 miliona dinara i to je iznos sredstava koji je opština dobila od strane kabineta ministra zaduženog za razvoj nedovoljno razvijenih opština Novice Tončeva, a sredstva su namenjena za sanaciju trotoara u ulici Balkanskoj. Naše učešće će biti 10 miliona dinara. Takođe, biće izvršena preraspodela sredstava po različitim pozicijama kako bi obezbedili nesmetano funkcionisanje svih direktnih i indirektnih korisnika budžeta naše opštine. 100.000 dinara biće obezbeđeno dodatnih za rad političkih stranaka koje imaju svoje predstavnike u Skupštini, 200.000 dinara za osiguranje, 340.000 za održavanje sistema za glasanje na sednicama Skupštine, 1.100.000 dinara za nameštaj za potrebe opštinske uprave, odnosno za nameštaj u računovodstvu i matičnoj službi, 600.000 dinara za džakiranje i transport kukuruza koje je Ministarstvo poljoprivrede dodelilo poljoprivrednim proizvođačima sa teritorije opštine Dimitrovgrad, a opština je preuzela obavezu da plati džakiranje i prevoz tog kukuruza. 500.000 dinara za deratizaciju i dezinsekciju, 100.000 dinara za osiguranje objekata i 400.000 dinara za ekskurzije u predškolskoj ustanovi. Sljedeća tačka je odluka o izradi plana detaljne regulacije, rekonstrukcije i izgradnje državnog puta 2. A reda broj 223 deonica Zvonce Poganovo na teritoriju opštine Dimitrovgrad. Naime, radi se o nastavku rekonstrukcije puta koji od Sukova vodi prema Babušnici i to je deo puta koji prelazi preko teritorije opštine Dimitrovgrad. S obzirom da se radi o zaštićenom području, odnosno u pitanju je specijalni rezervat prirode Jarma, potrebno je pre same rekonstrukcije najpre doneti takvu odluku, a zatim izraditi plan detaljne regulacije. To će isto uraditi i opština Babušnica. Skupština će razmatrati i predloge rešenja o prestanku dužnosti direktora Centra za kulturu Dimitrovgrad i imenovanju vršioca dužnosti direktora te ustanove. Sednica će biti održana od 10 časova uz direktan prenos na radio televiziji Caribrod. Odeljenje za urbanizam opštine Dimitrovgrad oglasilo je javni uvid u nacrt izmene i dopune plana generalne regulacije Dimitrovgrada. Javni uvid trajaće do 5. aprila. Javna prezentacija nacrta planskog dokumenta koja je bila najavljena za sutra u sali Skupštine opštine odložena je zbog održavanja sednice Skupštine opštine. Novi termin za održavanje javne prezentacije je utorak 28. mart od 12 sati također u sali Skupštine, saopšteno je iz Odeljenja za urbanizam. Svoje primetbe na nacrt ovog planskog dokumenta zainteresovana lica mogu dostaviti opštinskoj upravi opštine Dimitrovgrad Odeljenju za urbanizam u pisanoj formi najkasnije do 5. aprila. Javna sednica Komisije za planove biće održana
po završetku javnog uvida. Probni završni ispit za upis u srednje škole biće održan sutra i preko sutra 24. i 25. marta u svim školama u Srbiji. Milena Stavrov, direktor osnovne škole Hristo Botev, kaže da se pripreme privode kraju. Pripreme teku u skladu sa kalendarom obrazovno-vaspitnog rada i privode se kraju, tako da će učenici sutra, odnosno u petak 24. marta, polagati test iz matematike u 12 časova ovde u školi, a u subotu 25. marta učenici će pristupiti polaganju završnog ispita što se tiče srpskog, odnosno maternjeg jezika u 9 časova. I u 11.30 je treći test koji ovog puta neće biti kombinovani, već će učenici sami birati jedan od pet predmeta. Što se tiče samog završnog ispita, dakle ovo je jedna prilika da učenici provere svoje znanja, a i da prođu proceduru koja će biti, da kažem, identična proceduri na pravom završnom ispitu koji predstoji 21., 22. i 23. juna. I ono što je važno jeste da učenici mogu sa sobom da ponesu hemijsku i grafitnu olovku i gumicu što se tiče srpskog ili maternjeg jezika, što se tiče matematike, tamo gde je treći test, recimo fizika, ili hemija, ako je potrebno nešto da se crta, mogu da nose i pribor, lenjir, šestar i drugi pribor, ali naravno nije dozvoljeno korišćenje kalkulatora i mobilnih telefona. Ansambl Narodnog pozorišta Ivan Vazov iz Sofije sinoć je na Dimitrovgradskoj sceni izveo predstavu O ti koja god da si u režiji Bojke Velkove. Ovaj umetnički komad potpisuje Mirela Ivanova, a sačinjen je na osnovu ljubavne lirike, pisama i uspomena Ivana Vazova. Ivan Vazov, svetilištето на българщинат, на традицијата, народният певец на българите. Иван Вазов, какъвто ние го познаваме или пък какъв искаме да бъде. Но и това величие за своето време е човек, един от нас, който има емоции и е способен да обича. Но за съжаление времето, в което живеем, слага определени рамки, на които трябва да робува. Народният театър Иван Вазов пред Цариброчани представи спектакъла «О ти, която и да си», с който ни представи Вазов в една съвсем различна светлина. Драматургът Мирела Иванова се е справила с много трудна задача и ни представи патриарха на българската литература като съвсем обикновен човек. По някакъв повод реших да прочета всичките му стихотворения, те са много. И така, преглеждайки ги, почнах да забелязвам, че се появяват женски имена, посветено на Катерина, на Магдалина, на Джованина, на Тамара. И си викам, бе, кои са тия жени? Дайте да видим, наистина нямаме много информация за личния му живот. И ми хрумна, че можем да направим един спектакъл, в който да го представим като поет, като влюбен човек, като мъж, като всеки един, нали, който и обича, и бива разлюбван. И говорих с Мирела Иванова, която е драматург в театъра и която на всичкото отгоре е била дълги години уредник на музея на Вазов. И казах, имам такава идея. Тя каза, това е супер. Предишният директор на Народния театър Мариус Донкин каза, супер, правим го. И Мирела Иванова написа сценария, либретото или как да наречем, нали, драматургичния текст. Събрахме се ентусиасти, така да се каже, Ева Тепавичарова, която също и участва в спектакъла, беше един от първите хора, с които споделих тази идея. Бойка Велкова се включи с желанието да го режисира. И така този спектакъл се получи в някакво наше желание да направим нещо за Вазов. Известната българска актриса Параскева Джукелова бе основният виновник този страхотен спектакъл да се случи. Влюбена в поезията на Вазов и в самата любов, намира скъпи сътрудници в драматургията на Мирела Иванова и в режисурата на Бойка Велкова. Много се радвам, че започваме с тези думи, защото Вазов е непознат в тази светлина. Около смъртта му кръжат лешоядни сенки, разнасят се митологични легенди, но всъщност малцина си дават сметка
колко чувствителен, а колко самотен, в крайна сметка е бил поета. Ние сме свикнали да го възприемаме като нашия национален поет, с неговите патетични стихотворения, един паметник на любовта към България, а за неговата любов към живота, към жените, към музите, които са го вдъхновявали, почти не говорим. А самият той не ни е оставил много свидетелства по въпроса, защото нека си дадем сметка в какво време е живял фактически Вазов съвместява две епохи и е, може би, последната цялостна фигура в нашия културен живот. И тези епохи не са били милостиви към личния живот на поета. Той е припознат като певеца на България и обществото има определени изисквания към него. О ти, която и да си, е лиричен колаж, който с много театрално въображение и почитателност се опитва да отговори на въпросите. Кои са обичаните тайнствени жени, вдъхновили поета? Кои са жените зад неговата величествена осанка? Какво е присъствието на Съба Вазова, майката, бдяща до края на живота си като орлица не само над своя първороден син Иван, но и над всичките си девет деца? Все пак се знае колко обичан и обичаст е поета, от първата любов с Катерина до залезната към Евгения Марс, на която посвещава негласно антологията си «Люляка ми замириса» през 1919 година. Током викенда у Димитровграду ће бити одржан међународни шаховски турнир уз учешће преко 50 шахиса из неколико држава. Поред домаћина шаховског клуба Цариброд, у организацији турнира учествује један клуб из Бугарске и Пиротски клуб Частислава. У шаховском клубу актуелна су и такмичења младих чланова. Тим поводом конференцију за медије одржали су председник клуба Драган Јовичић и Роки Стоименов, тренер младих шахиста. В сътрудничество с един шахматен клуб от България и с шахматен клуб Части Слава от Пирот през предстоящия уикенд в Цариброд ще организираме голям международен опен турнир по шахмат, каза в началото на конференцията Драган Йовичич, президент на шахматен клуб Цариброд. Писахме така на много адреси, дадохме го на Chess Results, международен уебсайт и със сигурност мога да кажа, че в турнира ще участват над 50 участници, 50 шахматисти от Сърбия, България, Северна Македония, Гърция, Турция и Русия към момента, което е много интересно преди всичко. Турнирът е за аматьори под 2300 единици ело и надявам се, че ще се получи един много качествен и много добър турнир. Турнирът ще се проведе в двете конферентни зали в спортната зала в Цариброд. Йовичич изтъкна, че в организацията имат подкрепа от Спортния съюз и от туристическата организация Цариброд, както и от хотелите, в които участниците ще бъдат настанени. Самият турнир е комерциален, допълни Йовичич. Няма да има разноски за самия клуб, освен участието на най-младите, както реши управителния съвет на клуба, ще им бъде помогнато участието в турнира. Просто няма да има пари нито от общината, нито от спортния съюз, нито от самия клуб, което означава, че все пак е комерциално и парите ще си останат за клуба. Турнирът ще започне утре и ще продължи до неделя. Първият кръг ще се играе утре от 18.30 часа. След това се играят през уикенда още 6 кръга. Темпо на играта е 60 минути за всеки играч, плюс 30 секунди за всеки ход, което е така един среден темпо и турнирът ще се е регистриран и ще се брои за международния рейтинг, за международното ело. Президентът на шахматния клуб Цариброд Драган Йовичич също спомена, че членовете на клуба са участвали в окръжно първенство по ускорен шахмат Рапид, а някои от тях участват и в тъй наречени хибридни турнири, като изрази очакване всички те да участват и в международния турнир този уикенд.
Не помалку активни са и младите ученици на треньора Роки Стоименов в школата по шахмат, която работи в рамките на клуба. На пресконференцията Стоименов обяви участието на младите шахматисти на Републиканското училищно първенство по шахмат на 1 и 2 април в Ниш. На предходном одржаном првенство Пиротского округа 8 наших takmičara izborilo plasman na republičko prvenstvo, odnosno bili su pobednici u svojim grupama, što je veoma dobar rezultat. To je, da kažemo, pola od svih takmičara. Također smo osvojili prvo mesto u ekipnoj konkurenciji, gde smo pobedili ekipu 8. septembar iz Pirota sa 4-2, tako da će se naša ekipa naći na republičkom prvenstvu u Nišu. Što se tiče kadetskog prvenstva, tu je petoro naših takmičara na kadetskom prvenstvu Centralne Srbije, koje je održano u Paraćinu, izborilo plasman na prvenstvo države, koje se održava od 10. do 16. aprila za vreme uskršnjih praznika u Novom Sadu, pa se intenzivno pripremamo i za to učešće i naravno očekujemo veoma dobre rezultate. Стоименов също сподели, че клуба е сключил договор за сътрудничество с детската градина 8 септември, където 15 деца са изказали интерес да учат шахмат, така че и там се провеждат уроци по шахмат за сега един път седмично. В шахматния клуб Царибруд предстоят още доста дейности, сред които и редовната регистрация на двата отбора, участие в окръжната купа в края на април, а преди всичко това още през следващата седмица ще бъде проведена и избирателна сесия на клубното събрание. U sklopu priprema za prolećni deo prvenstva u okružnoj ligi Pirot, futbaleri Željoša odigraće u subotu još jedan prijateljski meč. Njihov protivnik u sportskom centru Park biće ekipa Zvezde iz Blata. Meč počinje u 15 časova. U drugom kontrolnom meču prošle nedelje Željoša je u sportskom centru Park savladala ekipu Temske rezultatom 4-0. Prolećni deo prvenstva počinje drugog vikenda u aprilu, a do tada će Željoša odigrati još jedan prijateljski meč narednog vikenda, također u sportskom centru Park, protiv ekipe Pobjede iz Držine. Sutra vedro nebo nad Dimitrovgradom, maksimalna temperatura do 22 stepena. Opširnije u vremenskoj prognozi. Vreme sutra ujutru vedro i sveže na jugu i jugoistoku uz slab prizemni mraz. Tokom dana sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 1 na jugu do 11 stepeni na severu, maksimalna dnevna od 22 do 26 stepeni. U Dimitrovgradu sutra, nakon svežeg jutra, tokom dana sunčano i toplo, uz slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 4, maksimalna 22 stepena. U subotu se očekuje prolazno na oblačenje sa kišom i pljuskovima, uz pojačan severozapadni vetar. Maksimalna temperatura kreteće se od 14 do 22 stepena. U nedelju sunčano sa temperaturom od 16 do 20 stepeni. U ponedeljak stiže jače pogoršanje vremena sa padavinama i jakim severozapadnim vetrom, pa će u utorak maksimalne temperature biti od 3 do 9 stepeni. Za kraj vesti još jednom vesti dana. Sutra od 10 sati zaseda Skupština opštine Dimitrovgrad na dnevnom redu i rebalans budžeta. U osnovnoj školi Hristo Botev sve spremno za probni završni ispit za osmake koji će biti održan sutra i u subotu. Sofijsko narodno pozorište Ivan Vazov na Dimitrovgradskoj sceni izvelo predstavu O ti koje god da si. Od sutra do nedelje Dimitrovgrad domaćin međunarodnog šakovskog turnira u organizaciji Šakovskog kluba Caribrod i još dva kluba iz Bugarske i Pirota. U Dimitrovgradu u petak sunčano i toplo, temperatura do 22 stepena. Bile su ove vesti televizije Caribrod. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.